това видео ще видите как една празна повърхност оживява, превръщайки се в цветна и енергична композиция. Всяка стъпка от процеса, от първия щрих до последните детайли, носи своя магия. Първата стъпка беше създаването на фона. Избрах жълтия цвят като основа, защото той излъчва топлина, светлина и свежест. С широка четка нанесох боята равномерно, като се стараех да създам гладка и наситена основа. Този фон ще служи като контрастен гръб за цветята, карайки ги да изпъкнат още повече. После започвам рисуването на цветята. След като фонът изсъхна, започнах да изграждам композицията, като постепенно добавях цветята. Използвах розови, сини, лилави и бели нюанси, за да създам разнообразие и баланс в картината. Всяко цвете беше нанесено с меки движения, като внимателно изграждах слоевете на венчелищетата. Някои от цветята са по-големи и доминират в композицията, докато други са по-дребни, но добавят дълбочина. След като цветята бяха готови, добавих зелени листа и малки детайли, които придават на картината усещане за естественост и хармония. Зеленето балансира ярките цветове и придава усещане за истинска градина. След като приключих с цветята, нанасянето на тъмни и светли тонове, реших да подчертая цветовете и детайлите, за да придам повече дълбочина на всяко едно цвете. Използвах черна боя, за да очертая всичко наоколо. Този финален щрих добавя графичност и прави картината по-изразителна. Контурите помагат на всяко цвете да изпъкне и да се отличи, създавайки интересен контраст с яркия фон. И като финален резултат имаме една жива, цветна и изпълнена с енергия картина. Истинска цветна симфония, която носи радост и настроение. Желая ви прекрасен ден!